Добре, сега има дори дълбоки семена за това да си креативен. Какви са те по-дълбоки семена? Това е третото семе. Това е всъщност най-добрият съвет, най-висшият съвет, който мога да ви дам, за да бъдете креативен. Добре, Гешела, какво е по-високо от най-добрата мотивация? Какво е по-добре от това да бъдеш креативен, за да помагаш на другите? Има още по-високо ментално състояние. Ако можеш да го достигнеш, тогава ще имаш истинска концентрация, истинства ментална концентрация. И за да ви обясня, ще ви разкажа една история. Все още няма да ви покажа снимката. Аз никога не съм гледал телевизия в живота си. Никога не съм имал телевизор в зрялата си възраст. Откакто отидах в колеж, когато бях на 17 години, никога не съм имал телевизор и бях много щастлив без телевизор. Разбирате ли, спестявах толкова много време. Имах всичките тези часове, много часове, в които не гледах телевизия. И това беше най-голямото благословение в живота ви, така да ви кажа. Никога не съм купувал телевизор в живота си. И никога не съм гледал онлайн филми или стриминг или нещо от този род. Обаче по време на COVID започнах да гледам някои онлайн филми. Здобих се с този лош навик. Аз бях заклещен вкъщи и не можех да пътувам. Аз имах навик да пътувам по целия свят. Седжи ми каза днес, че преди сме ходили в 26, нещо такова, 26 градове и държави всяка година. А по време на COVID не можехме да отидем никъде. И аз, знаете ли, започнах да гледам по-малко телевизия. И сега, определено в някои вечери всяка седмица аз трябва да гледам нещо. И се опитвам да накарам жена ми да гледа. Тя не обича телевизия, но се опитвам да намеря неща, които й харесват. Тя не харесва филми за супергерои, тя не харесва военни филми, не харесва криминални филми, не обича криминални мистерии, не харесва никакви филми, които са свързани с насилие. Нищо онлайн свързано с насилие. Трябва да бъде нещо сладко, нещо супер положително, супер приятно. И наскоро един приятел ми каза, аз имам едно телевизионно шоу за вас, хора. И той се казва Невероятния адвокат ОУО. Това е корейско произведение, такъв сериал и ще ви хареса. И на мен, на жена ми харесва. През цялото време приятелите ни казват: "О, просто проверете, това ще ви хареса." И ние гледаме да сме учтиви, казваме: "Да, да." Дори някои от членовете на семейството ни казват: "Гледайте това", и ние се опитваме да гледаме, и то ужасно. Не опитахме и казваме: "О, адвокат Уоу е много красиво, прекрасно", и пристрастихме се към него. Каква е историята? Това е баща, чиято съпруга изчезва. Не знаем какво се е случило с жена му, но те имаха дете и когато това се случи с жена му, тя изчезна, бащата трябваше да огледа дъщерята. Обаче дъщерята беше аутист. Това е един ментален проблем. Аутистичните хора, например, аз не съм експерт в те неща, но знам нещо за аутизма. Това, което разбираме, и може да е грешно, че аутистите са такива, че имат способност да се фокусират много интензивно върху нещо. До толкова, че те не могат да се справят с нормалния живот. Те не са като теб и като мен. Те имат специална способност да се фокусират. И понякога фокусът им е толкова силен, че те не забелязват другите хора, дори емоционално.
И в този телевизионен сериал, в тази история, тази малка дъщеря, която изглежда на 3-4 години, тя има аутизъм, което означава, че тя е твърде фокусирана, и тя иска всичко да бъде подредено много нормално и тя не забелязва другите хора. Тя не забелязва от какво имат нужда другите хора. Има много проницателна, сърцераздирателна, тъжна сцена, когато бащата пада в къщата и се наранява. И тогава той забелязва, че неговата малка дъщеря дори не забелязва, че е наранен. И му става много неприятно, зле се чувства. Така че той умишлено се преструва, че плаче. О, аз се нараних, знаеш ли? И наблюдава дъщеря си, за да види дали ще забележи това. Обаче тя изобщо не забелязва. Продължава да си играе с играчките си. И след това баща й става много тъжен. Казва си: аз живея с това момиче. Това е моята собствена дъщеря. Аз всъщност се нараних. И после се престорих, че се наранявам още повече. Тя дори не ме погледна. Тя не ми обърна никакво внимание. А после в телевизионното шоу той наистина започва да плаче, защото това наранява чувствата му. Той се чувства толкова наранен, че не може да се примири с това, че тя не може да се постави на негово място. Тя не може да почувства как той се чувства. Наистина го боли. Той си казва: как мога да живея с някого цял живот? Как да живея заедно с някой? Това е цял живот. Тя расте, а тя не чувства каквото чувствам аз. Тя не може да се постави на моето място. Тя дори не може да си представи колко много ме заболя, когато падна. Тя просто не го забеляза. И той наистина започва да плаче. И това е много трогателна сцена. Защото той започва да мисли: ще трябва да прекарам целия си живот с някой, който въобще не може да ми съчувства. Няма емпатия. Трябва да се грижа за този човек цял живот. Тя никога няма да помисли за мен. Никога няма да помисли как аз се чувствам. Това е много красива сцена. И между другото, както можеш да предположиш в едно хубаво телевизионно шоу, тази дъщеря пораства и започва да развива красива емпатия. И цялото шоу е за това колко много тя расте, колко много се променя, става емпатичен човек, който може да усети как се чувстват другите хора. И защо ние говорим за това телевизионно шоу Гешала, което отново ще ви кажа името. Казва се извънредно. Адвокат У, защото тя става адвокат. Тя става първия аутистичен адвокат в Корея. Нещо такова. Защо говорим за това? Защото говорим за семето, най-силното семе. Да имаш иновативно мислено. Най-силното семе е да можеш да се фокусираш върху проблем, като жилищния проблем, да запазиш в ума си този фокус, докато не можеш да решиш този сериозен проблем. И най-сериозното семе е, че трябва да имаш емпатия към другите хора. Трябва да можеш да чувстваш как се чувстват другите хора. Добре е да имаш мотивация да помогнеш на старите хора, които нямат пари, но най-дълбокото семе, което можеш да поставиш, е да оставиш сърцето си в тялото на друг човек. Ако можеш да се почувстваш как се чувства възрастният човек, може да го направиш медитация, да разбереш как се чувства възрастният човек и след това като някакво аутистично дете, което става емпатично, да се научиш да чувстваш другите хора, да чувстваш как те се чувстват. Това е драматично по-мощно семе да развиеш този фокус, който ще ти позволи да бъдеш иновативен.
Ще го кажа отново. Ако можем да практикуваме опити, да усетим какво чувстват другите хора и да получим този вид емпатия, започваме да усещаме какво чувстват другите хора, това е изключително мощно семе за този вид фокус, от който се нуждаеш, за да бъдеш креативен, ако искаш да бъдеш креативен. Нуждаеш се от постоянен устойчив фокус. Фокус, куче с кост. Ако искаш да развиеш този фокус, най-доброто време, а най-доброто семе е да опиташ да си представиш как се чувстват другите хора, когато седиш с други хора. Това ще направи креативен. Все още трябва да отидеш на ниво DCI-9. Това е невероятен курс за това как да се справим с творческата част. Но ако нямаш фокус, никога няма да можеш да бъдеш креативен. А ако не можеш да се концентрираш върху тази ракета, която трябва да избухне 10 пъти, докато намериш начин да я създадеш. Добре, ще ви видя на ниво 9. Благодаря ви.